Уважаеми дами и господа, скъпи гости, започва историческата възстановка "Боевете при Дебневския боаз", организирана от община Априлци, Национално дружество Традиция и членове на дружество Традиция Априлци Троян, град Копривщица, град Плевен, Сопот Карлово, град Трявна, град Стара Загора, град Нова Загора, град София. Възстановката се осъществява с финансовата подкрепа на община Априлци, Идеал Стандарт АД Севлиево, Идеал Стандарт АД Севлиево, Момчил Тотев, град Априлци, Христо Христов, град Априлци, едноличен търговец Янко Михов, Априлци, Берко България, Априлци, Петко Павлов, Априлци, Ермия Оде, Мирослав Пандуков, Минко Йонков, ООД, Маги Мирослав Стайков, едноличен търговец Таня Дочева Димитър Кокошаров, Живко Стефанов, Автопункт Маринов ООД, Русина Цанкови ЕОД, Русалка Газ Нашо Нашов, Агротел ООД, РПК Изток, Илиян Минков, град Троян и Вимпром АД Троян. И в няколко дена, тайно и полека, народът порасте на няколко века. Лето 1876, месец априли, 20-ти ден, народът български като един рече: бунт, на оръжие, свобода или смърт! Викнаха всички: да живее България! Заклеха се в кръвта си и с нея подписаха завета си към истинските българи. Обетът им безстрашен, заветът им славен, кръвта им безсмъртна, кръв наследена от дедите безстрашни, славни чеда на велика България. Априлското въстание, най-връхната точка в българската история. Населението от Северното Подбалкание не изостава от своите събратя в Тракия. Първи се вдига на въстание Кравеник на 1 май 1876 година. Местният чорбаджия дядо Филю Радев, най-заклетия въстанник, събира хората си на връх Бабан, около 250 души. Братя, удари часът на разплатата. Няма вече място за умуване. С членовете на революционния комитет от Севлиево решихме, че е ударил часът да се вдигнем на въстание срещу 5-вековните поробители на българския народ. Да живей въстанието! Да живей свободата! Викат въодушевени въстаници от всички страни.
подкрепят и поръчва. Па кажи на вашите, че ако не възстанат до вечерта, ще вдигна всички кръвеничени и първо ще бастисам тях, па тогава ще ги обърна срещу гаджалите. Новоселци получават писмото и на 2 май по-видните представители на въстанието се събират в кафенето на Иванчо Габровчето. Местният уважаван даскал и заклет патриот Никола Дабев се изправя пред съзаклятниците. Братя, дойде многоочаквания ден, в който България отново ще бъде свободна. Нашите другари от Тракия вече дни наред се бият с душманите на народа. Вчера възстанаха и кръвеничени. Не ни прилича на нас, които бяхме първи в борбата, да останем последни. Да живее чистата и свята република! Да живее България! Вечерта на местността Божаковото се събират около 250 души въстаници. Понеже нямат готово знаме, вземат една от черковните хоругви. Войвода на дружината става деловодителя на Севлиевския революционен комитет Йонко Карагьозов. Въстаниците се отправят към Дебневския боаз. Виждате укрепяването на Вардата, където ще се водят бойните действия. На 3 май въстанически действия при Дебневския боаз няма. Въстаниците са в очакване на врага.
4 май. Тук сражението започва рано сутринта и продължава през целия ден. Числото на въстаниците вече е достигнало 500 души. Броят на башибозуците е повече от 1000. А сам помакът с бяла кърпа в ръка идва да преговаря с въстаниците. Излизат за преговори 3 души. Асан ага ги пита, коя е причината да възстанат? Защо сте се вдигнали на бунт? Нали живеете свободно в планината? Причината е турската власт, която ни отрупа с данъци, а черкези ни грабят и избиват под път и над път, без да има кой да ни защити. Вие сте заблудени от даскалите и поповете. Те ви мътят главите с някаква свобода. Заблудени сте вие, които изменихте на Христовата вяра. Оставете се от тази опасна работа. Империя сваля ли се с няколко села, продължава Асан ага. Цяла България е възстанала. Утре или в други ден ще нападнем турските села по долината на река Видима. Неуспешните преговори предопределят по-нататъчния развой на събитията. Започва сражението.
Въстаниците също дават жертви, макар и по-малко. В това сражение умират Георги Пенчов, Илия Гръстата, Илия Джаралийски, Пенко Чурбаджийски, Петко Плёв, Колю Чулпана, Пенчо Шейретя, Димитър Сомлев, Нешо Салапийски и Колю Попчето. Жертвите от страна на въстаниците този ден са щели да бъдат повече, защото башибозуците, преведени по скрита пътека от един помак, заобикалят въстаниците и ги нападат в гръб. На 5 май на Дебневския боаз цари затишие. Въстаниците погребват убитите си другари в една пледня. На 6 май на Дебневския боаз пристига четата на Цанко Дюстабанов. Всички ликуват. Ново село се превръща в столица на една малка, но свободна българска държавица. Датата е 7 май, второто голямо сражение на Дебневския боаз. Боевете започват още от сутринта. Най-напред башибозуците предприемат настъпление по Каменно бърдо. Като не успяват да пробият защитата, се спускат ниско долу.
на Георги Бочаров. Боеприпасите почти свършват. Завалява студен дъжд, който преминава сняг. На 8 май се водят сражения и на двата боаза. Настроението на въстаниците е мрачно, в унисон с природата. 9 май 1876 година, най-тъжната дата в историята на днешния град Априлци. Ново село е заобиколено от баши, бозуци и черкези. Те най-напред нападат манастира, избиват монахините и го запалват. След това се спускат към селото да грабят и убиват. Въстаниците на Дебневския боаз са заплашени да бъдат ударени в гръб. Спасява ги Цанко Дюстабанов, който по това време е в квартирата си близко до манастира. Той отива тичешком при въстаниците и засвирва с тръбата си. Братя, вардата в граднишкия боаз е прекъсната. Врагът се намира в Ново село. Отстъпвайте към Балкана. Сега ще видим дали ние сме хайдути, като Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Въстаниците и обикновеното население прибират домашните си, жени, деца, майки, бащи, братя и сестри и през местността Маринска бягат към Марагиди. Прикрива ги Стоянка Драгановска. Със стрелбата си тя възпира врага и дава възможност на хората да се изтеглят. Последен на вардата остава Галчо Ночев. Той задържа баши бозука, докато населението бяга към Балкана. Новоселската република изживява последните си трагически часове, за да остане в историята
за вечни времена. Българската кръв и ще се лее, смърт или свобода, без нейте тирани, но живе народа. Юнаците снази не ще се скратат, нашата смърт ще вдигне другите да мрат. За едного 300, за двама 1000. Чуйте ме, тирани, ние сме племе младо, искаме свобода, няма да се спрем. Ще се борим с вази, ще морим, ще мрем, да пак да възкръснем. Да живей народа, смърт или свобода! Уважаеми дами и господа, гледахте историческата възстановка "Боевете при Дебневския плац", организирана от Община Априлци, Национално дружество "Традиция" и членове на регионални дружества "Традиция" Априлци, Троян, Копривщица, Плевен, Сопот, Карлово, Трявна, Стара Загора, Нова Загора, София. Заповядайте и утре в квартал Острец, местността Барболите от 10 часа, където ще наблюдавате завършека на нашата априлска епопея.